Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с информационната емисия на Българска християнска телевизия. В следващите минути ще обърнем погледа си към Съединените американски щати, Израел, Ирак и нашата родина – България. Нека се информираме заедно. Останете с нас! Йом Кипур, или познат като Ден на изкуплението, е най-големият еврейски празник – Денят на опрощаване на греховете. Във втората – този ден се нарича Йом Хакипурим, или преведено от иврит Ден на изкупващите греховете си. Това е един от така наречените Ямим Нора, или Дни на страхопочитание. Ямим Нораим започват с Рош Ахшана и завършват с Йом Кипур, като тези дни съответстват също така на първите два дни и последния ден от 10-те дни на покаяние. Нека видим какво се случва в Израел по време на този еврейски празник. Йом Кипур, или Денят на изкуплението, е кулминацията на 10-те дни на страхопочитание. Това са 10-те дни, които разделят Рош Хашана от Йом Кипур. Това са дни на истинско покаяние, размишление и търсене на Божието лице, в които се подготвяме да застанем пред Бога в пост и смирение на деня на Йом Кипур. В Израел на празника Йом Кипур нацията сякаш замръзва. Улиците опустяват, спират автобуси, влакове и всякакъв вид транспорт. Телевизионното излъчване също спира и за един ден в годината по цялата земя страната прекратява всякаква дейност, за да търси Бога от Библията. По време на 10-те дни на покаяние, евреите се поздравяват с еврейското пожелание Гмар Хатима Това, което означава да получите добър подпис, печат в книгата на живота. Те вярват, че на деня на Йом Кипур книгата се затваря за цялата година, затова те се молят и постят. Това е 25-часов пост, който започва на залез слънце предишния ден и пред целия следващ ден ние сме в пост, който е придружен от усърдна молитва. Красиви литургични песни се издигат към Бога и ние се молим с молитва за покаяние. В деня на Йом Кипур в синагогата се чете книгата на пророк Йона. Йона е символ на покаянието. Той често символизира нашите собствени действия като съмнение в Бога и непокорство към Него. И това да тръгнем в противоположна посока на това, което Бог ни е призовал да извършим. Неговият призив към нас да призоваваме хората към покаяние и да изграждаме Божието царство. Деня на Йом Кипур, евреите също така изговарят специална молитва, наречена Видуй. Видуй е централната изповедна молитва и молитва за прошка на евреите в деня на Йом Кипур. Това е молитва, с която те се молят не само за себе си, но и за всички евреи по целия свят. Молитвата Видуй се състои от обща част, която се изговаря от всички, от тиха част, в която всеки се моли индивидуално. Нещо много важно, което сме научили от евреите за Йом Кипур, е, че не е достатъчно да кажем, че съжаляваме. Ние трябва да изповядаме, да се покаем и след това да предприемем практически стъпки, чрез които да променим поведението си. В книгата Левит, в Библията се казва, Господ каза още на Моисей, 10-ти ден на този 7-ми месец да бъде ден на умилостивение, да имате свято събрание и да смирите душите си и да принесете жертва чрез огън на Господа. Никаква работа да не вършите в този ден, защото е ден на умилостивение, за да се извърши умилостивение за вас пред Господа, вашия Бог. Библията говори за Йом Кипур като велик ден на съд за нас, който ще застанем пред Бога. Затова е наричан съдния ден, в който вратите на съдилището се отварят и Бог съди душите ни с оглед на нашите праведни и грешни дела. Ние молим Господ Бог за прошка и Той ни я дава. Ние търсим лицето Му и Той ни се открива. Бог показва своята милост към нас всеки ден и всичко това е истина, особено в деня на Йом Кипур. Глобално движение за молитва и покаяние, което започна миналият септември в столицата на Съединените щати, Вашингтон, си проправя път към Африка. Завръщането Африка е събитие в целият континент, което обхваща 5 региона и 15 държави и се излъчи едновременно по радиото и телевизията на 10 и 11 септември. Събитието започна на 10 септември в 12 часа на обяд с излъчване от Нигерия и продължи до полунощ, последвано от още две събития на 11 септември. Повече по темата ще научим от Кевин Джесъп, който е президент на движението Глобално завръщане.
Пастор Джесъп, всичко започна с молитвено събитие, наречено Завръщането, което се проведе в Националния мол в столицата Вашингтон миналата година и беше гледано от 42 милиона души по целия свят. Кажете ни, защо сте решили да направите в глобален мащаб събитието Завръщането? След Завръщането в Вашингтон, което не беше някакво мероприятие, просто се молихме за движение на молитва и покаяние по целия свят, виждаме деградацията, в която нациите, включително и Америка, са изпаднали и почувствахме, че Господ призовава Джонатан Кан и мен. Ние планираме това движение около 5 години и след Завръщането във Вашингтон, където останалата част от невестата Христова се събра от цял свят и започна да се моли за милост сред тези оправдателни присъди, които виждаме да се издават, ние се помолихме след това Бог да издигне лидери в континентите и във всички нации, които да се присъединят към движението на молитва и покаяние, наречено Завръщането, за да можем да се върнем при Бога. Както се казва в Малахия 3 глава 7 стих, върнете се при мен и аз ще се върна при вас, казва Господ на силите. Получихме обаждане от доктор Шио, с когото работя в правозащитната организация Спасете преследваните християни. Той беше на Завръщането и беше много докоснат. Имаше млади хора от всички нации в Африка, които започнаха да провеждат молитвени походи заради огънят на Бог, който се е запалил в тях от Завръщането, което се проведе във Вашингтон, и те казаха, ние няма да позволим в нашата нация да се случи така, че да не се върнем към Божиите пътища и да не следваме Бог. Има младежко движение, което се организира в 16 държави в Африка за техните младежки молитвени походи. През последните няколко месеца с Джонатан Кан сме разговаряли по телефона с няколко хиляди пастора в Африка относно това събитие на 10 и 11 септември. Кажете ни, какво се надявате да постигнете чрез Завръщането Африка? Молитвата ни е правдата, истината и справедливостта да наделеят отново в Африка. Виждаме какво се случва в Африка с геноцида, особено в преследването на християните. Виждаме как се издига ислямски халифат. Виждаме как Боко Харам практически управляват правителството на Нигерия и как християни биват посечени там. Така че през последните 100 години 26 милиона християни са били убити заради своята вяра, което е повече от предишните 1900 години взети заедно. Затова ние наблюдаваме това и също така виждаме как църквата започва да се издига с духа на Илия и да надига гласа си. Затова ние вярваме, че в разгара на най-тъмната буря Господ ще се издигне заради името си и ще започне да се движи. Затова ние наблюдаваме едно праведно движение чрез молитва и покаяние, което започва да се разпространява в Африка. Пастор Джесъп, как хората могат да участват? Те могат да посетят нашия сайт и да намерят повече информация за това, както и да се молят за съживление в Африка и по целия свят. На къде сте се запътили след като обиколите Африка? Каква е следващата ви цел? В крайна сметка ще обиколим всички континенти, но ще завършим в Израел, така че работим по Завръщането в Израел. След Завръщането във Вашингтон се обади Равин Яхуда Клик, който наскоро дойде тук в Америка и прекара 2 седмици с мен. Той беше водещ равин в Кнесета и е невероятен Божий мъж. Аз се запознах с него преди това в Израел на молитвената закуска в Кнесета в Ерусалим през 2017 година и бързо станахме приятели. Равин Глик е ортодоксален евреин, но той не се обади след Завръщането и каза, братко Кевин, никога не съм виждал толкова много християни по света да се молят в името на Йешуа, на Исус и да надуват шофари. Можеш ли да проведеш Завръщането и в Израел, докато минаваме през Азия, Африка, Австралия, Южна и Северна Америка? Крайна сметка ще завършим и кулминационна среща в Израел. И това ще бъде нещо съвсем различно от това, което направихме във Вашингтон. Ще отпразнуваме, както ни показва книгата Езекиил 36 глава, че възстановяването на Израел като нация, възстановяването на вечния град на мира Йерусалим, което писанията казват, че трябва да се случи, и то се случва, както и възстановяването на хората чрез алията, и ние ще бъдем домакини на пророчески действия от цял Израел, поклонение и специфични поучения. Всичко ще бъде в мобилно приложение, подобно на това, което хората познават като приложението Избраните. С всички тези събития, които ще завършат по велик начин, с всички нации, които ще дойдат в Израел, за да прославят името на Исус и да издигнат Йешуа.
Тексаските служители на южната граница на Съединените американски щати с Мексико са изправени пред това, което те наричат огромен скок на мигранти. Тълпа от хиляди мигранти потърси убежище под мост в долината Рио Гранде в Южен Тексас и продължава да нараства с потресаваща скорост. Около 10 000 мигранти остават във временни лагери за настаняване, защото граничните власти просто не могат да се справят с огромния наплив, като се очаква да пристигнат още 10 000. Има спешна криза на границата. Това е спешен призив към администрацията. През последните 48 часа опитвам да осъществя контакт с Министерството на вътрешната сигурност. Докато напливът на търсещите убежище в САЩ се увеличава, граничните служители, които са числено превъзхождани, не могат да се справят. Кметът на Дел Рио моли администрацията на Байден и вътрешна сигурност да им помогнат да обработят документите им. За гръба ми сега виждате хора, които все още не са регистрирани или задържани. Те всъщност просто чакат да бъдат задържани. В Жега от над 37 градуса мъже, жени и деца лагеруват под този международен мост извън малкия град Дел Рио в Тексас. 240 км западно от Сан-Антонио. Условията се влошават поради дефицит на храна и чиста вода. Никога не съм виждал толкова лоша ситуация. Няма южни граници, там е пълен хаос, има буквално хиляди мигранти, които са дошли и още десетки хиляди на път. Граничните служители казват, че повечето от мигрантите са от Хаити, която е изправена пред хуманитарна криза след скорошното земетресение и политическата нестабилност. Губернаторът на Тексас, Грег Абът, призовава Държавната полиция и Националната гвардия да помогнат. Това е само под един мост. 10 503 незаконни имигранти. Сенатор Тед Круз нарича най-новата гранична криза, предизвикана от човека бедствие от президента Байден. Поради политическото решение за отмяна на полетите за депортиране до Хаити, направиха това на 8 септември и 8 дни по-късно се появи този огромен наплив от мигранти. Скокът е най-новият удар по граничния патрул, който от февруари насам се занимава с непрекъснато нарастващия брой незаконни преминавания в страната. Ислямска държава отново надига глава и оръжие в Ирак. Християните в страната са под непрекъснато напрежение и страх за своя живот и живота на близките си поради непрекъснатия психически и физически тормоз и атаки от страна на Ислямска държава. Повече по темата ще чуем в следващия репортаж. Превземането на Афганистан от талибаните окуражи Ислямска държава. Много хора казват, че Ислямска държава е била напълно победена в Ирак, но в началото на 2019 година тя отново става активна. През последните три месеца нейните бойци проявяват изключителна агресия и се реорганизират. Създават контролно-пропускателни пунктове и нападат жителите на областта Киркук и други населени места в Ирак. И чрез тези нападения Иран наистина показва своето проникване и мощ срещу американските интереси в Ирак. Моите източници в Иран ми съобщиха, че иранското правителство се смее, когато ние казваме Ирак. Те твърдят, че Ирак вече не е независима държава, че всъщност е Иран 2.0. И точно това е, от което ние се страхувахме. Преди беше главно от Ислямска държава, а днес се страхуваме от влиянието на Иран в Ирак. Също така има и армия на шабаките. Шабаките са малцинствена група, която е пристигнала преди около 300-400 години в Ирак и те са подкрепени от иранците. И шабаките опустошават отвътре Ниневийската равнина, така че преди се страхувахме само от Ислямска държава и от Ал-Кайда, а сега се страхуваме от влиянието на Иран, влиянието на шабаките. Нека за момент да поговорим за Ислямска държава, защото когато президентът на иракски Кюрдистан Барзани се срещна наскоро с френския президент Макрон, той каза, че кюрдите се нуждаят от помощ, за да се борят срещу Ислямска държава. Абсолютно. Това означава ли, че Ислямска държава се възстановява? Вие казахте, че те са голяма заплаха. Колко всъщност? Положението е много сериозно, защото това, което се случи преди, беше, че много бежанци от Сирия заляха Ирак. Те прилетяха и прекосиха пеша границата от Сирия и дойдоха в Ирак. Безработицата в Иран е просто опустошителна. Икономиката е претърпяла пълен срив, както и здравната система, така че е много лесно да се проникне в тези лагери сред тези сирийци и други иракчани, които може би в миналото са били потенциални поддръжници на Садам Хюсеин.
Има сунити, които са ядосани и се чувстват пренебрегнати. Затова е много лесно те да бъдат подкупени и да се присъединят към силите на Ислямска държава, защото хората са гладни и уморени. COVID наистина ослаби и опустоши населението на Ирак, затова е много лесно да се вербуват бойци на Ислямска държава. Ние наистина наблюдаваме регион или страна, която е контролирана от други сили и наистина трябва да сложим край на това иракското правителство и правителството на иракски Кюрдистан да могат да запазят единството на Ирак. Юлиана, наскоро вие бяхте номинирана за Нобелова награда за мир за 2021 година поради цялата работа, която вършите през годините с организацията, на която сте основател. Иракския съвет за помощ на християните. Това наистина е много усърдна работа и само поради Божието благословение вие сте успели да стигнете до тук. Разкажете ни малко за мисията на организацията. Знаем, че продължавате да помагате на много християни в Ирак и не само там. Ние основахме Иракският съвет за помощ за християните през 2007 година. Американските медии нямаха информация за иракските християни, наследниците на асирийците и сирийците, затова ние пътувахме по целия свят и особено в Съединените щати с мисията да повишим осведомеността на хората и да ги образоваме за това кои са иракските християни. Ние призовавахме за молитва и набирахме средства. Не се и съмняваме, че изключително много зависим от добрината на хората и техните финансови дарения. Средствата, които набираме, ние изпращаме в Ирак на тези, които са изоставени или които отказват да напуснат Ирак, за да им помогнем да възстановят живота си. Освен това, ние помагаме и на бежанци в Турция, Ливан и Йордания, които живеят в наистина нечовешки условия. И въпреки своите страдания, те не са изгубили вярата си в Господ Исус Христос. И те продължават да страдат дори и сега, 7 години след яростните нападения на Ислямска държава над християнските селища Каракош и Мосул и битката там през 2017. Ислямските бойци все още не са напуснали тези места и хората там продължават да страдат. Нека Божието благоволение за Нобеловата награда за мир да бъде върху вас, но дори и да ние спечелите, вие сте победител за нас. Благодаря ви за всичко, което правите. Много ви благодаря. Моля ви, молете се за нашето служение. Тази номинация за Нобелова награда не принадлежи наистина на мен, а на хората, които понасят невероятни страдания за своята вяра, на онези жени и деца, които страдат в момента в Афганистан. Християните там са наистина съкрушени и ние ги подкрепяме. Подкрепяме също и християните в Нигерия, в Ирак и навсякъде другаде по света. Тази награда е и за цялото човечество. Аз се моля, ако е волята на Бог да я получим, чрез нея да можем да повишим осведомеността на хората относно преследваните християни и тези, които страдат. На 18 септември 2021 година Адвентната църква в град Ямбол направи тържествено изпращане на своя пастор Ивайло Станоев. Повече от 10 години от неговия живот бяха посветени на тази благословена от Бога църква. Заедно със своята съпруга Галина Станоева са били духовни родители на деца, младежи и възрастни хора. Пастор Станоев е избран за изпълнителен секретар за Националната пасторска колегия на адвентните църкви в България. Нека да надникнем във вълнуващите мигове на тържеството по изпращането на пастор Станоев. Уважаеми приятели, сестри и братя, добре дошли в молитвения дом на поклонение на нашият Господ и Спасител Исус Христос. Изминаха 10 години, откакто бях назначен като пастор в църква Ямбол. Тези 10 години наистина за мен минаха като 10 дни. Мога да кажа, че църква Ямбол съм я обикнал от пръв поглед, така както и моята съпруга.
и че през тези 10 години никога не се е променяло това. Когато беше нашето посрещане тук на това място тогава, когато седях тук на тези столове, си мислих какво ли бих казал след време на църквата за последно, каква ли би била последната ми проповед. И често пъти, когато съм стоял и съм ви гледал, съм мислил за последната проповед. И разбира се, темата винаги е била Христос, макар в различни варианти. Какво е направил Христос за църквата си? Страшно много. Възлюбил ни и работи за нас. И той ни дава тази възможност да отразяваме Неговата слава. 1 Петров, 2 глава и там 9 стих четем. Вие обаче сте избран род, царство, свещенство, свят народ, хора, които Бог придоби, за да възвестяват превъзходствата на този, който ви призова от тъмнината в своята чудесна светлина. И така, ние се разделяме като пастор и църква, и от този момент пастор на тази църква ще бъде брат Росен. Искам да предам щафетата на брат Росен. Ние не сме спортни натури с него, нямаме щафета, но това, което имам, това му давам. Давам му тази вратовръзка като символ на предаване на щафетата и като един символ на приемственост. Много се радвам, че ще бъдете тук служители. Мисля да Бог да бъде с вас. Благодаря за грижата за Божия дом, която не е никак малка. Символа на град Ямбол. Безстена. Искаме вашето семейство, където да се намерете, тази картина да бъде окачена на стената в вашия хол, да кажем. И винаги, когато погледнете тази картина, да се спомнете за църква Ямбол. Чувствам се много мотивиран, много развълнуван, много вдъхновен. Нормално е, когато дадено нещо има начало, да има и край. Но в повече случаи, когато се разделя с хора, които обичаш, този край е така доста болезнен. Мисля си, че сега усещам Исусовата любов, в смисъл, че представям си, че както аз обичам тези хора, че Исус ни обича в пъти повече, такива каквито сме. И така пожелавам, нали, на всички брати и сестри от църквата да носят Божието благословение, най-вече да отразяват Божията слава. И това ни е мисията като чили в този свят. Искам от сърце да благодаря за цялата църква, тъй като тук усетих, че съм в дома си. Срещнах много топлина, много подкрепа, много помощ, много грижа. Имам страхотни приятели, които знам, че ще останат завинаги мои приятели. Искам да им пожелая да бъдат все така топла, любяща църква, приемаща. Когато дойде някой нов човек, той винаги да се чувства, както аз се чувствах, като у дома си. Надявам се Бог да ни използва на новото място по най-добрия начин, така че да можем да покажем частица от Неговата любов и да можем да я предаваме на другите хора, за да може да бъдем по-добри хора. Тази църква имаме много приятни моменти, преживяване с пастора, който в момента изпращаме, Ивайло Станов и неговото семейство. Помним тяхното пристигане при нас още 2010 година, когато бяха с две малки прекрасни дечица. Познавам Иво и Галя и цялото им семейство от 10 години. Имах привилегията да бъда да бъдем техни лични приятели с моя съпруг, който за жалост вече не е тук. Иво е един специален човек в нашия живот, не само като пастор, но като приятел. За мен той е един практичен християнин, заедно с Галя. Умея да подкрепят хората. Преживявам се с тях едно наистина спокойствие и се чувствам оценен човек в тяхно присъствие. Галя с нейната изключителна ненатрапчивост е човек интелигентен, който в нас е спокойствие, подкрепа също, много любов. От детството си, от раждането си в Адвентна църква Ямбол,
Тук премина живота ми. Времето събира и разделя хората, но времето дава и своя отпечатък. Такъв беше днешния празник. Време на приключване на едно пребиваване на брат Иво Станоев в Ямбол със семейството си. Един човек, който внесе баланс, внесе много грижа, уют, много красота чрез дарбата на неговата съпруга и време, в което имахме преживявания един с друг и най-вече преживявания около Божието Слово. С брат Ивайло Станоев работим от близо 11 години. Това е човек с изключително голям житейски опит, опит като Божий служител. И съчетание едното и с другото мисля, че е наистина много добра комбинация. Защото житейски опит винаги дава някаква мъдрост, която винаги е в плюс. Особено за по-младите хора. Той е един изключително търпелив човек, което както говори Божието Слово, че наистина в последните дни ще е необходимо дълго търпението на светиите. Това на практика може да го видим в неговия живот. За мен е привилегия да познавам Иво Станоев и Галя Станоева. Аз бях последната от хората, които той кръсти в тази църква в град Ямбол, където те пребиваваха 10 години. Имаме много общи събирания, но специално семейство Станоеви влязаха лично в живота ни, защото те са много посветени хора, които се грижат за нуждите на хората. И винаги са били отзетчиви в проблеми и в ситуации. Много се радвам, че днес успяхме да присъстваме на едно мило тържество във връзка с изпращането на семейство Ивайло и Галя Станоеви. Аз лично ги познавам като мои колеги, но те също са, мога да кажа, и наши приятели. И въпреки, че имаше тъга и болка в тръгването, в раздявата, но има и мили спомени с тях, защото ние продължаваме да работим с тях и да бъдем колеги. Много се радвам, че църква Ямбол е запазила много мили, топли и хубави спомени за тях. Това означава, че те са работили с душа и с сърце тук. И вярвам, че на новото място отново ще бъдат такива същите хора, защото те работят с душа и с сърце. Приятно ми е, че днес бях на това благословено тържество, когато църквата се разделя със своят пастор, който повече от 10 години е служил тук си отдайно на Бога и на нея. Пастор Иво Станоев го познавам още като младеж, когато бях пастор в София от 86 до 90 година. Отличаваше се със своята сериозност, със своята доброта. После задуми и го поканиха да влезе в Божието дело. И в Свещов, и в Търговище, навсякъде, където е бил и в Ямбол тук, винаги е бил обичан от хората, винаги е отдавал всичко, каквото има, което Господ му е вложил за слава на Неговото име. Бяхме поканени от Канада да поемем църква и Ямбол, където последните 10 години пастор беше Иво Станоев. Какво да кажа, много се притеснявам, той е един, как да го кажем, народен човек, който е обичан от цялата църква. И всъщност остава една голяма дупка, която надявам се с Божията помощ да може да я запълним, поне малко. Пожелавам успех на новото поле. От сърце да желая Бог да ги благослови. И тъй като апостол Павел казва, че трудът в Господа не е напразен,
Вярвам, че ще видят много плод от труда за Господа и за хората. Бог да ви благослови. Амин. Пожелавам им да бъдат все така упорити. Нека наистина тяхната вяра, тяхната верност с Бог бъде благословена в пътя им напред. И Господ да ги води, укрепява и винаги да гледат на Христос в каквото, каквото и да започнат за напред. Много ще ни липсват, но им пожелаваме попътен вятър. Те винаги ще останат наши много близки приятели и винаги ще се радваме на тяхното присъствие тук в Ямбол, както и в нашия дом. Пожелавам му сега, където отиде в София, която ще вземе една сериозна, една възлова длъжност да отговаря за пасторското тяло в България, неговата съпруга, пък и съпругите на пасторите, да има Божието благословение, Божията мъдрост, защото времето, в което живеем, е много важно, опасно, съдбоносно, но е време да го имаме благословение. Бог да го облече с силата си и с духът си. Пожелавам им все така да бъдат в Божия дух и да живеят под покрива на Всевишния. Така Господ ще винаги ще бъде с тях и ще ги води с ръката си. Каквото и да кажем, знаем, че всичко е от Бога, всичко е чрез Бога и за Бога. Надяваме се, че това, което сме преживяли тук в Ямбол с пасторското семейство Станоеви, те ще отнесат този дух и там, където Господ ги изпраща. Така приключва нашата информационна емисия. Чуваме за непрекъснатите атаки на Ислямска държава над християните в Ирак. Натискът върху християните обаче не спира само до територията на тази страна. Навсякъде по света стотици хиляди християни ежедневно са подложени на заплахи и насилие само поради своята вяра. Нека да не забравяме да ги подкрепяме в молитва, защото макар и на хиляди километри от нас, нашата молитва може да спаси нечий живот. Нека се молим и за нашата страна, България, за благословението на Господ за народа ни и за Божието най-добро. Нека Бог бъде в контрол на предстоящите събития. Нашият екип се разделя с вас до следващата ни емисия с думите от Евангелието на Лука, 6 глава, 31 стих, където се казва: «И както искате да постъпват с вас хората, така и вие постъпвайте с тях». Това е мъдър принцип от Божието Слово. Нека го следваме, да бъдем пример и да показваме Божията любов на дело в живота си.